Ето в далечината се прокрадва моята любима котка. Казва се Пантера. Пантера, защото като малка много хапеше, много отраскаше и беше много лоша. А сега е много кротка и много ме обича. Винаги ме намира където съм и като куче идва при мен. Ето сега идва да пасем заедно животните. Ох, Мацо! Къде си, моя момиченце малко? Дай да те снимам. Да. Ето е, Пантерка. Как разбра, че съм тук? И откъде дойде ти? От къщи, нали? Миличката тя. Винаги идва при мен. Влиза в колата, когато нещо правя по колата. Когато работя нещо по двора, идва и се гушка. Ето сега мърка, защото е много щастлива. Какво по-хубаво това да живееш на село. Понякога на жена ми писва, иска да ходи в града. След това като се замисли и става жало за тия животни. Какво ще ги правим? Ще ги дадем на джамбазите, козите да ги заколят, да ги изядат, кравичките и тях, а котките на кофите за буклук да чакат подаяние. И те са ни като деца всичките. Нали, Мацо? И после жена ми Белка размисля и почва да й става мъчно и решава да не се връща в града. Въпреки че понякога има много трудни моменти тук. Без пари, студено време, дъждовно, мокро, много труд. Но пък свобода, то не може всичко на едно място. Ето я, моята пантерка. Пантере, чакай да обърнем камерата да ви се снимам и... Ето, аз съм пастир в момента и това е пантерата. Да, ето вижте. Мацо, ще станем известни. Да. Много неща може да се разкажат за селски живот, но трябва много време. Кравичката там е легнала. Так, юницата Бела, легнала е да си почине и да преживя. Наумия, ти защо не искаш да легнеш? Хайде почини си и ти малко. И така. Пантерката, когато се храня, винаги идва при мен. Заедно обядваме, вечеряме. А посред нощ позволявам с Кришо да влезе в стаята. Понякога я нося под половерчето си тайно и я крия под завивките, защото мама Бела ни се кара. Някой път ни бие с пръчка. Не дава. Ама как да го оставиш това дете само на студа, особено зимата? Хубаво е да си легнем в креватче и то. Да си се гушнеме. То децата като ни идват, животните са ни деца. Така е. Ето днес, на 3 май 2026 година, дъщеря ми е на тяхното село, което се намира на 20 км от тук. Дори по-малко, на 18. Тя има 2 деца. Имам 2 внучки. Ама попитах я дали ще дойде, няма да дойде. Много са 18 км. Да. Така я караме. Виждаме внуците на 3-4 месеца веднъж. Трябвало много хубави условия. По принцип, ако бяхме известни с пари, с апартамент в центъра, тогава щяха да идват. Сега сме на село, живеем сред природата, екологично, храним се здравословно, на чист въздух сме, на спокойствие, без стрес. Но това не е интересно. Не сме актуални, не сме модерни, не сме в матрицата. А ние бяхме в матрицата, избягахме. Нали, Мацо, нали за това дойдохме на село?